Здравейте хора, аз съм Стивчо БГ и това е епизод ново на играта The Higher Lore Game. Много ми хареса и реших да направя втори епизод. Така, Meditation или BuzzFeed? BuzzFeed е по-малко. Много хубаво начало. 4 милиона, вау. Много бързо, но добро начало правим. Просто перфектното начало. Което му си мечтаем. Роджер Федерер или Аврора? Според мен Аврората е търсен по-малко от Роджер Федерер. Да, познахме. Аврора или iPhone 7? iPhone 7, IR. Ой, 11 милиона, добре. Ръша! Ама искам да го заради iPhone 7 в изображението. Окей, както и да е, добре, че зарежда. Вики, хай скоро на епизод. Така, iPhone 7, Ръша. Ръша е по-малко. Милион и половина за Ръша. Хомър Симпсон е по-малко търсен професия. Да. Добре, много сме добре за сега. Айртон Сена. Лолър. Равис. Вирджин Атлантик е повече. Да, Вирджин Атлантик е повече. Би Гитс. Е Лолър. Май. Да, познахме. Седем хайлър. Бин Гитс и Куран. Курана ли я търсим повече или Бин Гитс? Курана по-малко. Милиони и половина хора търсят Курана. Добре, 7. Става. Добре. Справяме се. Правим догоре различни резултати. Сега пак ще ми правиш пенс с зареждането. Айде, отговаряй. Ти се върна. Гато зареди. И така хора, зареди. Милан. Любиме ми италиански отбор. Или Мери Къри. Мери Къри по-малко. Добре, Милан се търсим повече, окей. А Мери Къри или Аба, мисля, че Аба бяха там един гол някъде. 820. Добре, близо. Геоканик? Или Аба? По-малко. Равни, добре. Сенегал. По-малко хора. Търсят Сенегал, защото е там, в Африка. Ръгби Уърлд Къп. Тонто купа по ръгби. Че ръгби там получи в Австралия, тъй че ще дам Файер. Съм си 4 милиона и чуйка, много малко и чуйка. 4 направим ли сега. Става ко? Добре. Дед пенолти Антуан Гризман, особено сега на европейското според мен Антуан Гризман. Се търси повече. Естествено пред... Дед пенолти или Антуан Гризман е естествено код от нещо ще лагне и няма стане. Правим ще окей. Ще рефрешне с ово. Те е ресна хиво. Си ворот или KKK. KKK са по-малко. Повече са. Много добро начало. Просто сме перфектни. Така. Електришан или Мартин Спенсър. Мартин Спенсър са повече. 4 милиона. Blue Diamond. Кървав диамант или Марсен Спенсър. Кървав диамант повече. А по-малко. Да, тогава. Six Nations. По-малко. Да. Six Nations и кетча повече според мен. Да. Тогава. Animal Rights. По-малко. Да. Animal Rights, Call of Duty повече. Call of Duty е долу-горе известна игра. Chinese New Year е по-малко известна Call of Duty. Teen Rainer има повече от 450. Не, стига е! 246. По-малко даже от китайската новина е търсен Teen Rainer. Рецепти на Nintendo Wii. Рецептите са търсени повече. Хм, как знам.
The Usual Suspects. Să ce se arată? Are over. Nu știu. Ok, over să. Water pollution. Poveste. Nu vreau poveste. Steering. Steering e poveste. Poveste. Poveste, yes. Manchester City e mnogo poveste od това в Steering. 3 милиона. Добре. Bulimia. По-малко от Manchester City. Добре. Queen Victoria, кралица Виктория, по-малко от Булимия, по-малко. Сериал Хайскор. Уилям Шекспир. А, сега е. Queen Victoria или Уилям Шекспир? Шекспир е повече. 9. А, и... Камасутра е по-малко от Уилям Шекспир? Да, по-малко. Камасутра, о, 50 цента повече, според мен. Не равни са. 10 Хайскор. Доктор Сута от Бордърс. По-малко от 50 цент. Мога да кажем ли по-малко и 74, е много по-малко. Друг Addiction. А Друг Addiction е по-вече. Стигаме човек с 10 хиляди там. 9 хиляди. Де да дам. Не ми пък. Не се справя се. Окей. Оскар Лайт или Емоджи? Емоджата са повече според мен. Нам повече са. Окей. Interstellar е по-малко от Емоджи. По-малко. Климат ченч. По-малко. По-малко е. Майли Сарас е повече. Да се надяваме. Повече 5 милиона Майли Сарас. О, Six Nations Fox запомнихме, че е по-малко. Много по-малко от Майли Сарас. Хомар Симпсон е повече от Six Nations. Повече. HP-то са търсени повече, даже в момента сегашния ми лаптоп, на който снимаме HP. И Баку, това не е важно. Чанел. По-малко от HP. Не, по-малко. Но я. Крабс. Извинявам се. Крабс са по-малко търсени. И по-малко са. Биполар. Повече. Е, повече се е, брат, де са, добре. Арсен Венгер. Пред мен много хора го търсят в днешно време. Добре, не са чак толкова, колкото Тиен Ринри. Окей, Тиен Ринри и Арсен Венгер са търсени много малко, значи и Арсенал не е търсен толкова, но аз мразя Арсенал. Окей, бяхме прекъснати тук. H&M или Пол Маккартни. Пол Маккартни е по-малко от H&M, че. Много ясно. 15 минут. Джонсон и Джонсон са повече от Пол Маккартни, не по-малко са. Са те са. Джонсон и Джонсон. Трябва ги си да после. Не мога да ги тези. Така. Тайпей и психологист. Психологист по-малко. Равни са. Спрайт Ауэй повече. Да. Анимето. Анимето са те. Ангориус Бастер. От Бастер си. По-малко. Може да кажем, че е по-малко. По-малко е. Ка... Извинявам се. Малко прозвучал много сумно, извинявам се, но ще не е. Car Insurance. По-малко. Много хора търсят чупени коли, брат. Окей. Това направихме. Така, Bugs Bunny или Halloween? Halloween на... Мисля с 2016. Е, това значи е по-малко правилно. Повече са работа. Нищо месеца за 2016 пък са повече. Бъг Бъни, как може да не е толкова стърсен на брат? Бъг Бъни много време бихме хор. Крис Джерико или Уелс Фарго? Фарго е повече. Много повече, брат, защо кетчестите се търсят толкова малко, като много хора гледат кетч. Не е ясно. Спектра или Джереми Корбин? Корбин е по-малко. Да. Тим се е повече. Добре популярно. Терапия по-малко. По-малко. Чуй, 201 хиляди. Айде дал са повече от терапия. Със сигурност 11 милиона. Бах ти е хитрин. А сега де. Айде дас. Или Антуан Гризман. Антуан Гризман е по-малко търсен. От Айде дас. Потвърдено. Антуан Гризман или Макао? Макао
Помалко търси на Тотал Ангърс, мам. Помалко е. Макао ли сайк... Калинг сайклинг... Файкинг се по-малко търси, моля да кажете по-малко. По-малко е. Окей. О, как че аз харесвам сайклинг. А сега, сайклинг и Роналдино, Роналдино, пред мен търсим повече. Повече 7 милиони 200, ла. Това е единствен футболист, който е търсен на 500 хиляди, ла. Който виждам. Се не си там, два ми има. Ама, Пейгрант. Ема и Пейгрант, да. Бременен съм. Лола. Добре. Скрилек се повече. 13 милиона не гадам, не помня да ясно 13 милиона. Аран Шварц. Или Скрилекс. Аран Шварц повече, може да кримите повече. По-малко е защо, защо бам лола. Ахай. И скоро 10-то. Добре, как добре. И играем последна игра за пипа. Волас Клон. Валентина с дей повече. Много повече. Много повече от него, че си мина това. Анонимус. Анонимус. По-малко търсен Валентина с дей. Ми, по-малко се чека. Отлично. Аран Шварц запомнихме, че е малко. 5 милиона. Дали 5 милиона. Онлайн покър, което не много хора търсят покер. И ми не са повече от Аран Шварц. Ти аре, ще изиграем още една игра, ще попитам с какво. Памперс или Стъмблян? Повече Стъмблян? Аре бе, стига бе! Още една игра ще изиграем, не ме интересува. Принц или Прада? Прада е по-малко. По-малко чухме от вас. Прада или Ориндж? Порткали или Прадава? Порткали повече, може да кизнат си повече. Да, повече са си. Херамизис. И тук ще спра КП. Ще се върна с малко ще мисля. Ти. Харасмент или Ориндж? Лор. Лор. Но търсените с Порткали, ара. Съмар Сотич. Повече. По-малко. Те надявам скъпа да ви харесал, харесате, коментирате, ама не ерете и ще видим в следващото видео. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.